с тия тук? Филмила. Усъвършенстване. Слови още една. Тури... Ще турим още една и ако трябва ще запушим после с хайде. Няма да има нужда да се запушва, бе. Ето, Sony. Sony фалшива работа. Търкава. Дали те такъв съдът за лиценз пуска тук, приправа. Погледни го. Не мога всичко се би коментирала. Оставай се мали с тия фото, се си тук, бе. Буро. Това. И цай, сделка го направена. Чачи, вътре е паднало все. Няма да лошо една просмокачка да я фане. Да видят убаво хората, какво са правили. Да, според мен ще свири. Слагай ватата и монтирай. Та вата много ми изглежда към вечера. Много. Ма не да. Ма малко да.